Тази абсолютно феноменална радост да бъдеш на сцена, да танцуваш и да даваш любов. Това, като каза Марсел Марсо, че пантомимата е най-късото разстояние между две точки и за тях държи в пълна сила. Академията действително е единственото висше училище в България, което си е позволило да направи подобна специализирана програма. Мястото на един такъв клас, на една такава група от хора е именно тук. Обучението е съобразено с техните възможности, но в никакъв случай с подценяване на това, което те трябва да бъдат като професионалисти. Създадахме представление, което се казва "Когато се раждаха боговете". Идеята дойде да го направя с тях. Имахме така допирни точки и си беше предизвикателство за мен. Споделих идеята, те я приеха добре и си започнахме. За един месец го сглобихме, правихме го и отидахме на фестивала в Кърджали. Играхме го там за първи път пред публика. Този клас не само е равен с всички досега завършили класове по пантомима, но факта, че се справят толкова добре и с този техен проблем, ги качва с едно ниво нагоре. Плакаха. Публиката плачеше, се смееше, ръкопляскаше и те взеха приза на публиката. Нещото, което ме радва и което се радвам, че се получи, е, че на фестивала не беше написано и споменато никъде, че те са с увреден слух. Създаването на класа за студенти с увреден слух беше една малко странна ситуация, защото аз, когато започнах да мисля в тази посока, започнах да мисля вследствие на един много тежък прецедент в Академията. Оказва се, че в приемните изпити за пантомима е участвал кандидат-студент, който е с увреден слух. И това не е станало ясно на комисията в началото на приемните изпити. То не е било ясно още и при приемането на документите.
защото документите не са подадени от самия кандидат. Това не е задължително. Така че кандидатът си е подал документите, майка му или баща му почнал си изпитите и по средата на изпитите вече се разбира, че той е с увреден слух. Комисията на своя глава беше взела решение да продължи изпита на кандидата, за да види докъде ще се справи. Той обаче се справил доста добре до финала и комисията го беше приела. Те първи курс имаха музика. И Мария Йосифова беше в шок. Защото тя казва, аз как не им преподавам музика? Те нали не я чуват. Викам елементарно. Ти взимаш нотна тетрадка, ето ти рояла, пианото и им казваш, това е до и се пише по този начин. Това е еди каква си нота, се пише по еди какъв си начин. Научете това и след което свирете по комбинацията, която съвпада за и те ще свирят. Не е проблем. И те свириха. Там втори балкон има зрители, за тях трябва да играят.
точка, където е щепсела. Може би плюса и по-бързата комуникация се е случила за това, защото основно екипа, който работи с тях, от преподавателите от катедрата от сценическо движение. С тази половина, а това си го забравяш го надолу. Забравяш го. Значи да не е, примерно, съм играл, нали, това е тази А, и от тук не така. Половината играят с маски на тела, другите гледат, за да могат да видят какъв е ракурса, в който маската, поставена отзад на тила, гледа към публиката. Тук. И главичката насам и насам, насам и насам. Давай, да видим. Да, движи всичко. Так му казвам, помниш ли ръцете? Ръката не може да е тук. Доктор. Добре. Няма точка. Няма точка. Какво се спане? Кой? Кой го прави? Чудесни сте. Браво! Така, и сега отпред. Чудесно. Тези деца показаха, че предметите, които понякога се избягват, се пропускат от актьорските класове, да кажем, не само, че имат ценност, а всъщност са безкрайно интересни и богати. Много важно. Това беше един парадокс, защото драматични актьори, например, не желаят по някакви причини да посещават часовете по народни танци и в един прекрасен момент те идват на изпита по народни танци с студенти, които не чуват и виждат как се танцуват танците.